И Коста, хора, аз съм Копия 24, тук при мен е Дока 24, кажи здрасти. Кажи здрасти. Иво. Ево му звънна пак. За какво ми затвори? Защото не те чувам. Ама аз съм заглушил. Окей, кажи здрасти. Здрасти. И сега ще ви покажа как да си направите скин. И скин и картинка. Даже и на Доката ще му я прата. Ето. Сега дърпате го насам. Аз сега ще го бладиша. Ще си направи картинка. Аз заглушавам. Окей. И тук ще си сложи тук зелено. Тук това ще му бъде зелено. И аз заглушавам, заглуши. Мен нещо ми да. Ще заглушаваш ли? Що не ми дава да заглушава? Не знам. Ето тук си го правя вместо синьо, ще си го направя тук зелено. Само е тук, ръкавите. Заглуши. Окей. Само това ще си го направя тук зелено, надолу така. Сега тук ще взем червенкото. Това тук червено. И тук малко. Тук все едно е боксова ръкавица. Отзад, ако искате да пишете нещо, шапката вместо синя ще си я направя зелена. По-ме кефи. Сега ще ви покажа точно какво искам аз. И така. Взимате си този отпред зеления цвят. Това. Те това тук. Те това тук. Аз пък какво право е. Дай някой тето скин. Що се преба. Ето. Отпред си оправен. Тук цъкаме. Тук. Това си го правите зелено на крипър. Ето така си го правите тук зелено. Аз направо си го направя цялото е така зелено. Гърба. Немай то скин, то се преба. Това е това пойо, не знам името. Сега цъкаме, обръщаме го наобратно. Айде обърни се, бе. Майка ти смотана. Това е, обърни се, бе. Гледай го. Това нещо се е баба с мен. Това е мечок. Айде бе, мечок. Така сега цъкаме Weird. Избираме тук нищо такс. Тук си избирате някакво нещо. Аз тук такс няма нищо, пипам. Не бей!
Така, полз. Избираме си някаква полза, те така. О, няма да е така. Това. Цъкате холд нещо си и им слагаме меча така. Е така. Е така ще го оставим. Е така. Пипам повече. Слагаме му едни душки. Тук душки не настане. Я пак душки. И става и цъкате фото. Десен бутон и цъкате Save Aims As. И тук си пишете някакво име. Пишете така искам да се казва. Това. Така запазване и ето го имам вече. Сега ще спирам клипа и ще другия път ще снимам пак. Ай хора, чао от мен. Ай баба.